Какво си мислят повечето хора за тренировъчните и хранителни програми, които могат да се получат или да се купят онлайн? Основно човек си представя програми за тренировки и хранене, подготвени предварително по темплейт. Това означава, че всеки човек, който получи тази програма, получава същата програма. Упражненията, сериите и повторенията са предварително зададени. Рецептите са с конкретни храни и количества, които са предварително подготвени. Комуникацията с създателя на тази програма приключва със самата покупка. Това обаче не е начинът, по който ние от Fit & Strong работим. Ние предоставяме тренировъчна програма и хранителен план, изготвени специално за теб и твоите нужди. Всяка седмица следим прогреса ти, даваме ти обратна връзка и правим необходимите промени. Обръщаме внимание на допълнителни показатели като качество на съня, нивата на стрес, възстановяването ти, дори и социални аспекти, ако се налага, за да имаш най-подходящата за теб програма. Това означава, че получаваш лично отношение. Освен това, тренирът ти е навсякъде с теб. Може да тренираш в къщи, в залата до вас, в друга зала или в хотела, в който си на почивка. Ние ще направим програмата си така, че да бъде подходяща за нас. Кои сме ние всъщност ли? Ами, ние сме Девид и Спасимира, най-просто казано. Квалифицирани треньори, които вече 10 години имат стаж в фитнес залата, а от 2018 година работим с хора онлайн. Желанието ни е да споделяме знанията си и да помагаме, което ни подтикне към развитие като лични онлайн треньори. Обученията, които преминахме, натрупаният опит и стремежа да учим нови неща, ни помага да бъдем професионалисти в работата си. За нас всеки клиент е специален и затова отделяме колкото време е необходимо, че дори и повече. Мисията ни е да ти помогнем да преобразиш себе си, докато създаваш устойчиви навици. Не само ти казваме как да тренираш и да се храниш, но ти обясняваме защо и отговаряме на всичките ти въпроси. Ето как всъщност изглежда работата с нас стъпка по стъпка. На стъпка 1, след като се свържа с нас, ще те помолим да попълниш въпросник, който ще ни помогне да разберем повече за теб. Какви са целите ти, на какво ниво са в момента, какво е здравословното ти състояние. Ще са ни необходими и снимки, за да определим какъв тип е структурата на тялото ти и да подберем правилните за теб упражнения. На следващата стъпка ще изготвим твоята индивидуална тренировъчна програма и хранителен план. Тук ще са ни необходими 2-3 дни, тъй като, както вече казахме, започваме от нулата и разработваме програма специално за теб. Броят тренировки зависи от това колко време можеш да отделиш, без това да натоварва излишно графиката ти в момента. С хранителния план определяме калориите и макронутриентите, които са необходими за да постигнеш целта си. Получаваш таблица в Excel с програмите, които да попълваш седмично, както да следиш теглото и мерките. Всичко това получаваш по имейл, заедно с калкулатор за хранене, който ще ти помогне бързо и лесно да структурираш храненията си с любимите храни, които си хапваш и в момента. През първата седмица определяме работните килограми за всяко упражнение. Правилното им изпълнение следим за видеа, които ни изпращаш, а в края на седмицата на база на обратната връзка от теб ще направим и необходимите промени по програмата ти. Подобни промени, напасвани, отговори на въпросите, заедно с допълнителна информация ще получаваш от нас всяка седмица, а всеки месец ще те молим за снимки и взимане на мерки, за да проследим прогреса. И така, докато заедно не постигнем целта ти и не ти помогнем да създадеш устойчиви навици. От теб очакваме най-вече желание и мотивация за промяна, постоянство и взаимно доверие. Предишен опит не е необходим, защото ние ще те научим на всичко, което е необходимо да знаеш. Ако мислиш, че можем да ти помогнем и да бъдем твой онлайн треньор, сме на срещата отговорен на всички въпроси, които имаш. На разположение сме в сайта, в социалните мрежи и по имейл. Избери най-удобния за теб канал. Надяваме се, че това видео ти е било полезно и те очакваме скоро в групата от Fit & Strong Machines.